Здравейте, скъпи приятели! Днес ще направим една малка разходка до гроба на героя Димитър Списаревски, който се намира в алеята на летците, централните софийски гробища. Ще бъдем кратки по същество и всеки, който иска да поднесе цветя на гроба на героя, може да го направи всеки ден, работен или почивен от седмицата. Завиваме на кръговото на паметника Левски и се насочваме право на север, посока към Сточна гара. Сега излизаме от кръговото движение. Отляво ни е Ботаническата градина и Фармацевтичния факултет на Софийския университет. Следващото кръстовище е булевард Княз Дондуков, на който ще се наложи малко да изчакаме зеления сигнал на светофара. Спускаме се надолу по булевард Васил Левски, движим се право на север, посока Сточна гара. На следващия светофар от лявата ни страна е Софийската математическа гимназия, която е един от ориентирите. Ето виждате, жълто и бяло, бояди са на сградата. Продължаваме по булевард Васил Левски, посока кръговото кръстовище на Сточна гара, като трябва да вземем третия изход или улица Константин Стоилов, бившия министър-председател на България. В момента сме на кръговото кръстовище Сточна гара. Влизаме в кръговото кръстовище, трябва да излезем на първия, втория, на третия изход на улица Константин Стоилов. Вече сме на улица Константин Стоилов. Следващото кръстовище е на улица Козлодуй, което трябва да пресечем перпендикулярно и да минем под ЖП моста на линиите, които излизат от Централна гара. Ето тук правим един лек десен завой, влизаме под моста и след това с ляв завой се насочваме към централните софийски гробища. Спираме да купим цветя. Продължаваме по улицата към входа на централните софийски гробища и алеята на летците. Все още свети зелено, преминаваме и тук трябва да спрем, за да получим магнитна карта, с която да платим нашия престой на територията на парка, но се плаща на излизане. Движим се право на север към църквата на парка, а на самата първа алея, където е църквата, трябва да завием наляво. Ето, завиваме наляво и започваме да се движим по алеята, която върви на запад. Ако снимаме тук вляво, това е паметника на Гунди и на Котков. За всички лескари това е свято място. Продължаваме на запад, като след малко в дясната страна ще се види една табела, която указва на къде се намира алеята на летците. От дясната ни страна това са военни гробища и виждате червените табели в дясно, които указват на къде трябва да се насочим за алеята на летците. Пише авиатори. Завиваме надясно и се насочваме към алеята на летците, която е в непосредствена близост след 200 метра от лявата ни страна.
Ето, виждате вляво, това е алеята на летците. Тук има десетки загинали и починали летци от българските военно-въздушни сили. Това е чешма паметник на Милчо Георгиев, командир на 3-та ескадрила от 16-ти изтребителен авиополк Доброславци, който 27 години охранявал София. Ето това е входа на алеята на летците, през който влизаме. След 7-8 метра завиваме надясно и достигаме до гроба и паметника на героя Списаревски. Поднесахме свежи цветя, за да почетем паметта на героя. Ако погледнем надясно, ще видим един своеобразен мемориал на най-добрите летци-изтребители, загинали в Първата световна война и в Втората световна война. А ако погледнем още надясно, ще видим венците, които са поднесени от щаба на военно-въздушните сили на България по случай 16 октомври, Деня на българските военно-въздушни сили. А това е паметната плоча на генерал Стоян Стоянов, кавалер на 3 ордена за храброст, защита на родното небе, най-добрият български ас, летец-изтребител от 3-та ескадрила на 6-ти изтребителен авиополк. Ех, небе, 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 късче радост, късче жал. Младости да имах две, пак на тебе бих ги дал. Още едно свято място за българските военно-въздушни сили, алеята на парашутистите. Тук са гробовете на парашутистите, загинали в втората фаза на Втората световна война. Най-вече те са изпълнили въздушен десант в района на река Драва, но за съжаление са дали много голям брой жертви и тук са техните гробове и урни.